На вашето внимание доклад, съобщение, название на тестени храни в бесарабските български говори. Изучаването на езиковите сведения на народната култура е една от актуалните задачи на съвременното езикознание, най-напред на диалектологията и етнолингвистиката. Етнолингвистиката не е нов дял от езикознанието, но днес езиковедите проявяват особен интерес към нея. Най-ярката изява на българската етнолингвистика е речник на народната духовна култура на българите, съставен от най-добрите български специалисти етнолингвисти, в който за първи път се реконструира цялостно езиковата картина на света на традиционния българин. С развитието на семесиологията и етнолингвистиката, проучванията на кулинарната терминология стават систематични и по-комплексни. През последните години особено актуална е темата за храната и храненето като своеобразно отражение на националната култура и белег за националната идентичност. Изработени са различни съвременни методики за изучаването на българската кулинарна лексика. Лингвогеографски метод, ономасиологичен метод, семасиологичен метод, етнолингвистичен метод. Цялостно изследване на традиционната всекидневна кулинарна терминология в българските диалекти е представено в книгата «Названия, свързани с храните и начините на тяхното приготвяне в българските диалекти» на Маргарита Котева, в която е направена пълна класификация на кулинарните термини в лексико-семантичен и етнолингвистичен аспект през призмата на българската народна култура и светоглед. Изработването на уникалната информационна интерактивна кулинарна карта на българската езикова територия ИКК възпълни липсвата на цялостно проучване на кулинарната лексика и представи нейно действително географско разпространение върху целия български езиков континуум и извън него. Авторите на ИКК са включили и данни от най-важните и стари български исторически диаспори, където има запазена, компактна и внушителна маса от будно българско население, пазещо своето национално съзнание и народния български език. Българските селища в Бесарабия, територията на днешна Украина и Молдова и Банат. Резултатите от успешното извършване на цялостно комплексно лингвогеографско изследване на българската всекидневна и празнично обредна кулинарна лексика са представени в книгата «Езикът на българската кухня». За българската кулинарна терминология в Бесарабия все още липсва цялостно изследване. Едно такова диалектоложко проучване е важно за определяне на своеобразието на хранителните названия като езиков извор на информация за бесарабските българи по отношение на традиционната кухня като част от материалната култура на българите. От 1998 година учените българисти на Одеския университет Мечников издават първата в историята на Украина диалектологична поредица научни изследвания – българските говори в Украина. А от 2003 година – научен годишник «Одеска българистика». Описани са говорите на селата Кирнички, Фънтъна Динилор, Кубей, Евгеневка, Арса, Криничне, Чушмели, Калчево, Тернивка, Камчик, Городня, Чишия и други. Днес украинските българисти активно работят върху създаване на етнолингвистичен речник на народната духовна и материална култура на бесарабските българи. Сред преселническите български говори в Украина са представени основно говорите от северо-източен мизийски, южно-балканския, подбалканския и източно-тракийския тип. Установено е, че преселническите български говори се делят на чушмелийски, чиишийски, балкански, лушански, тракийски, западно-български и източно-родопски. В съобщението се прави опит
както да се представят основните названия на тестените храни от всекидневната кулинарна лексика на бесарабските български говори, по традиционно приготвен, варен, печен и пържен начин. Така е да се определи своеобразието на тази лексико-семантична група, като езиков извор за информацията за бесарабските българи по отношение на бесарабската традиционна кухня, част от материалната култура на българите. Лексемите се разглеждат на макродиалектно равнище като номинативни единици и като елементи на лексико-семантичната система на езика. Кулинарната лексика като цяло включва названия от всекидневната и от празнично-обредната национална кухня. Класификацията на названията по семантични и мотивационни признаци има съществено значение за изучаването на диалектната лексика, тъй като представя сложната връзка между езика и назоваваните с него предмети и явления. Предмет на проучването са парадигматичните структурни особености на названията и семантичните отношения помежду им. Целта е да се определят основните семантични признаци на названията в лексико-семантичната група. Лексикалният диалектен материал е лично събран на терен и ексцерпиран от диалектологичната поредица «Научни изследвания. Българските говори в Украина». Представеното тук описание разбира се, че не е пълно и не обхваща всички български бесарабски говори. Централно място в хранителната система на бесарабските българи, както и на българите от метрополията, принадлежи на различни видове храни, приготвена от тесто, което е задължителен елемент на българската традиционна кухня. Хлябът е основна храна на българите до средата на 20 век, приготвянето и консумирането на хляб в бита на българите е една характерна черта от националната му идентичност, съхранена и предавана през поколенията. Терминологията на лексико-семантичната група названия на тестени храни е разделена на по-малки тематични микрогрупи според диференциалните признаци на названията в нейния състав. Названията, които обозначават родови понятия за храни във всекидневната традиционна кухня, приготвени от тесто, биха могли да се класифицират в няколко групи според своите мотивационни признаци. Названия на квас за хляб, названия на тесто, названия на печени тестени изделия от тесто с мая от прясно тесто, названия на пържени тестени изделия, названия на варени тестени изделия. Разбира се, че няма в момента да зачитам всички речникови статии. Предлагам ви само да се запознаете с лексемите, които съм екстерпирала, така да си придобиете представа за бесарабските български говори. В групата названия на квас за хляб и названия за тесто, ето виждате лексемите валько, втаса, дрожди, винено дрожди, квас, киснал, питка, попариса. Следващата група – название на печени тестени изделия от тесто с мая. Присъстват лексемите ляб, кравай, богородник, кравайче, кулак, кулач, карталак, пазлама, пазламак, паска, паскин. Виждате и фонетичните варианти и географското разпространение по българските украински селища. Пита, пристъпулка, просурка, буки, катламани, кирци, пампушки, писмедя, плачинка, тутманик. Следващата група названия печени тестени изделия от прясно тесто. Както виждаме, баница, различни видове баници, зелник, карталак, катма, коврик, кулачинци, лапътняк, лучник, налисник, пампушки, прясник, рибник, тиквиняк, челкаме. Названията за напържени тестени изделия – гизлими,
и различни видове на гизлимите, банички, кръстачки, кръстатки, питки с сирени, петури, ругувачки, жарени питки и т.н. И най-малката група е названия на варени тестени изделия, варенки, пилмени, макарини, мамалига, ратиуши. Повечето лексикални единици от лексико-семантичната група са общо български. В нейния състав са включени названия с различен произход. Количествено преобладават названията с домашен произход, голяма част от които са названия от общославянския езиков фонд. Тези названия потвърждават връзката на българския език и българските диалекти с целия славянски езиков континуум. Тази оригинална лексика характеризира бесарабските български говори именно като диалекти на българския език. В кулинарната терминология активно присъстват и голям брой заемки с чужд произход, турцизми, гърцизми, украинизми. Има заимки от румънски, турцизми, гизлимитър, калак, парче и шумик, гърцизми, лангида, пита, плакенда, попара, филия, русизми, пилмени, украинизми, варенки, пампушки, паска. И имаме заемки от румънски език, мамалига, прижитори. Те са наследство от общо историческо минало или по-тесни търговски и културни връзки на тези народи. Българите в Бесарабия запазват предпочитанията си към солените тестени ястия с сирене и извара. Но доста място се отделя и на други видове тесто, което е естествено поради живеенето им в чуждоетническа и чуждоезикова среда. Благодаря ви много.